Здравейте, скъпи приятели! Отново сме ние. Започваме да подновяваме TikTok. До сега имахме малко други ангажименти, но се завръщаме с един много коментиран автомобил, една много коментирана марка. И коя е тя? Много ясно, че BMW. Но тук интересното е, че този автомобил е килър на тази марка. Не знам дали е така, но който реши може да провери. BMW 550 бензин, 450 конски сили. Автомобилът е внос от Щатите на 160 000 км, той сигурно е Total. Не е Total, всяка една кола, знаете, има Carfax. Колата е в перфектно техническо състояние, с разликата, че има една фактура от 8000 лева за ремонт на двигателя, която е в напърво перфектно състояние в момента автомобила. Заповядайте да го видим. 4 чисто нови гуми, безключово палене, безключов достъп, Harman Kardon, дистроници, ленти, head-up дисплей, мемори седалки, вакуум на вратите. Наистина, ето, заповядайте да видите вътре. Гледайте за какво става на въпрос. Заповядай, колега. Гледайте за какво става на въпрос. Седалчиците, воланчето, алкантарка, шибидахчето. Ето отзад да погледнем. Шторите на вратите. Много приличен автомобил. Така, казах ли, че е 2014? Заповядайте да видим тук отзад. Много приятно работят тук генерацийката, много приятно боботие. Така че всеки един, който желае, знаете, Мираж Ауто Варна. Цена 45 900. Всеки, който реши да види този автомобил, може да ни пише, да изпратим допълнителни снимки, информация относно автомобила и така. Айде лека!